Здравейте отново почитатели на баскетбола. Включваме се на живо от столична зала Свети Георги, където буквално преди броени секунди започна и второто по време на двобоя между съставите на Балкан и Fab 5. 42 на 41 за тима от Ботевград, който играе с бели екипи. Съперникът им е в черни. Девети кръг на редовния сезон в зона Запад. Елитната дивизия на Българска баскетболна лига. Съди на тази среща Славчо Нучев, Иван Методиев, делегат на Българска федерация баскетбол Тодор Иванов. От самото начало се захапаха двата тима и непрекъсната гонитба и изравняване. Кош за кош. Виждате и резултата сега е почти изравнен. Ще видим кои започват сега, ще ви кажа. Най-резултатни след тези първи 20 минути. Звездата на втория тим на Балкан, Денислав Вутев с 13 точки. Здравко Христов след 4 тройки има 12. Маринов е с 7, а Иванов с 10. За съперника Пейчинов и Камен Атанасов с по 8, Николов е 7 и Леков с 6. Няма някой да се откроява над останалите. Две точки сега за Fab 5, които излизат напред. Дело на Кръстев с номер 9 и освен него Пейчинов с 21, Камен Атанасов 22, 44 Спас Николов и с номер 10 Павел Теофилов за Балкан. Хубанов, добър финт сега на Хубанов към Вутев. Нарушение срещу Вутев. Случай ли Вутев извърши нарушение, мисля, че при този опит с номер 8 Здравко Христов. Казахме Вутев 21, 12 Хубанов, 25 Маринов и с номер 2 Николай Иванов. Това е титулярната петица поне на този двобой, избора на Мирослав Ралчев, докато колегата му Даниел Христов, който е играещия треньор на Fab 5, в случая не се появява в игра, но също е заложил на тези, които до момента най-добре се представят. Пропуснаха сега чрез Пейчинов да увеличат още малко предината си. Иванов към Хубанов. Имаше добра позиция. Малко секунди до края на атаката. Хубанов ще стреля със сигурност. Предпочетя да пробива. И видяхте какъв е резултата. Кръстев сам реши да играе. Отличен блок тук на Денислав Вутев. Пейчинов сега и той решава индивидуално. Спас Николов спечели обаче тази важна борба, падайки. Персоналният фаул е на Мариан Хубанов, трети за него. Трябва да внимава, има още доста време, 18 минути до края. Атанасов към Пейчинов. Имат време още. Обърка се тук Пейчинов в дрибъла. Спас Николов обаче го поправи много добре. Сгреши през стрелбата. Отново Пейчинов. Няма време. Трябва да се стреля. И край на времето за атака. Не се организираха тук добре Fab 5. Трябваше да подскаже някой на Пейчинов, че вместо да дриблира, трябва да опита стрелба, но Балкан сега в предни позиции. Маринов. Много добро изпълнение от тройката на Марин Маринов. 10 точки за него. 45 на 43 за домакините. Отново излизат напред момчета от Ботевград. Прав виждам, че е Мирослав Ралчев. Максималист. Ще никога не е достатъчно доволен. Явно има защо. Знае най-добре какви са възможностите. Нарушение сега на да, за обаждане. Кристиан Красимир Кръстев, технически фал и ще изпълни Хубанов един наказателен удар. Ето виждате какво се постига, когато репликираш съдията. Аз поне не съм видял сега състезател да е спечелил спор. Но явно горящи в играта, в напрежението си позволяват да апострофират. Виждам сега, че и Даниел Христов, наставникът на Fab 5, също има някакви претенции.
крайна сметка всичко вече е уточнено и Хубанов може да реализира от наказателната линия. Нормално е Кръстев сега да седне малко на пейката, да се успокои. Така, два наказателни удара. За това обаждане на Кръстев и резултата става 47 на 43. Топката остава притежание на Балкан. Христов изчаква сега на неговите съотборници да заемат по-добри позиции. Вутев, виждате каква преса срещу него. Маринов отбелязва, но са отсъдени крачки на играча с номер 25. И той сега с учудена физиономия. Е интересно, че дори и младите играчи при нас никога не се съгласяват с отсъжданията. Добре, че не реагира толкова бурно. Малко по-спокойно, иначе отново можем да видим технически фаул, този път в обратната посока. Камен Атанасов сега. Последни секунди на атаката. От много трудно положение бележи Атанасов. 10 точки за него. 47-45. Вутев взе борбата. И за него неудобна топка. Бори се с трима в черни екипи. Не срещна подкрепа тук. Пейчинов. Доста силен и неточен пас от страна на Леков Катнемо. Все пак се по-разтегна. Спя да спаси топката. Грешка сега обаче на Пейчинов. Придрибала и Христов. Въпреки, че бе застигнат Камен Атанасов. Още две точки за Христов, 14 негови актив и отново 4 преди нас за Балкан, 49 на 45. Двойна смяна напускат Спас Николов и Павел Теофилов. И кои двама се появяват в игра. С номер едно виждам Мартин Сечков. И другия, ако не се лъжа, е Александър Милър с номер 8. Смяна и в състава на Балкан. Напуска Здравко Христов. В игра Ерик Кирилов. Това е дежурната смяна. Няма и голям избор. Само три играча на пейката за Мирослав Ралчев. Въпреки това успява да поддържа за сега крехкия си аванс. Много Пейчинов в последни секунди за тази атака. Неточна стрелба. И стрел от Бена Сечков. Нарушение на Камен Атанасов срещу пробива тук на Николай Иванов. Отново не са съгласни играчите на FAF 5, но в случая никой не ги пита и два наказателни удара за Балкан. Сега заради спора отново и Пейчинов ще седне на пейката. На негово място друг опитен играч Ивайло Перепечаев с номер 5. Не успя при първия си опит Иванов, плеймейкера на Балкан. Само 19 години е той. 80% от играчите са на 18 на 19 в Балкан. При вторият се коригира. 50 на 45. Ето го сега Перепечаев с номер 5. Да, не съм сбъркал. Милър е другия играч. Номер 8 за FAB 5. Заздравиха защитата. Балкани са принудени да хвърлят се по-удалечно разстояние. Техните съперници. Не успя сега и Хубанов. Поредица от карамболи там. Шеста минута на тази трета част.
Имаше време да се подготви и да стреля Сечков, забави се. Сега Милор бележи, но няма да бъде зачетен коша. Милор вкарва топката към Атанасов. Освободи си място за стрелба. И нарушението е в нападение на Перепечаев. Отново тук накъсване на играта. А тъй като знаете, заради противоепидемичната обстановка няма момчета, които почистват настилката в залата. Трябва съседателите сами да вършат това. Виждате по какъв начин, с подметките на своите кецове и маратонки. Но сигурността първо място. Хубава комбинация, за няколко пъти вече се повтори тя. Иванов към Вутев. Този път Вутев наистина сам е оставен да се бори с трима противниковите баскетболисти. Даниел Христов след нарушението. Още един фаул на Перепечаев. И след второто техническо трябва Даниел Христов да напусне залата, така че Fab Five ще продължат без треньора си. Не издържаха нервите на младия наставник Даниел Христов. Вутев. Бележи. 51-45. 6 точки преднина. Пропусна обаче втората възможност. 4 минути до края на тази трета четвърт. Не видим сега тези сътресения в Fab 5, дали ще им се отразят. Те трябва и да догонват. Много се забави тук Леков. Малко преди края стреля, не успя. Сечко спечели там борбата. Отново Леков и две точки за Fab 5. 8 за Леков. 51-47. Ще успее ли Балкан да стигне до втората си победа от началото на първенството? Другата бе срещу Политехника. Втори тим. Атанасов. Добре разиграха тук играчите в черно. И тройка, тройка. Много важна. 51-50. Много бързо стопиха предината. Явно се амбицираха от изгонването на своя треньор. Тройка на Милър. 51-50. 2 минути и половина до края на тази част. Маринов. Хубанов отново към Вутев. Доста еднообразно. Виждате, той просто няма и видимост към коша. Постоянно е пресиран от поне двама играча на съперника. Сега грешка на Леков и без проблеми. Две точки за Иванов. 53-50. Трябва да внимават при такива отигравания. Поизнервиха се. Определено се изнервиха играчите на Fab Five. Виждате какви нарушения. Две бързи на Перепечаев, на наставника. Сега и на Леков, което им се отразява определено на качеството на играта. От своя страна пък Миро Ралчев така привидно спокоен, поне на първо четене. Кирилов към Вутев, виждате къде се е изтегли от центъра на Ботев Грачани.
се отвори пространство на своите съиграчи. Сега и Сечков прави трети персонален фаул. И Маринов ще напомни за себе си, тъй като отдавна не го е правил. Бележи 11-та точка и 54-та за Балкан. Пропусна обаче втория опит. Само 4 е авансът на Балкан срещу Fab Five. Почти измислят сега играчите в черно. Перепечаев срещу него Хубанов. Имат няколко секунди на разположение за стрелба. Опит за тройка. Близко бе Сечков, но не успя. Маринов сега тръгва сам. Хубав пас към Вутев. И той е фаулиран преди да стреля. Виждате колко бързо вече натрупа два фаула Сечков. Четвърти за него и ще виси до края. Отстъпва мястото си на Спас Николов. Проблемите тези нарушения и технически фалове няма как да ни повлияят. Но пък и Вутев не се възползва по най-добрия начин сега от този подарък. Пропусна и двата наказателни удара и отново предината остава само 4 точки. Минута и половина до края на третата част. Атанасов опитва и той далечно разстояние не успя. Борбата отново е спечелена от гостите. Само обаче видя, че няма подкрепа тук Кирилов и изчака да се изнесат неговите съборници напред. Иванов прекалено много задържа. Има варианти. И с Хубанов може да играе, и с Маринов. В крайна сметка, доста късно последните секунди към Маринов, който каква тройка бележи тук Марин Маринов. 14 точки в много важен момент. 57-50. Тъкмо когато се разколебаха играчите в бяло. Отново грешна стрелба сега на Fab Five. Определено тази четвърт е за Балкан. 30 секунди до края. Са обелязали 15 точки срещу само 9 на съперника. Отново Иванов. Хубав пас към Вутев. Много хитро изчака. Ето това е опита. Данислав Вутев. 15 точка за него и 59-50. От почти равен резултат. Ще изчакат до края играчите на Fab Five, ако отбележат. Нарушението е на Маринов. Излишно, поне според мен. То виждаме и реакцията на Миро Ралчев. Три секунди на разположение за стрелба. Изпусна топката в най-неподходящия момент. Атанасов така при резултат 59 за Балкан срещу Fab Five 50. Приключва и третата част. Очакват ни интересни финални 10 минути.
Начало на финалната четвърт в двубоя между Балкани и Фафай. 9 точки преди нас за момчета от Ботевград срещу своите съперници. Девети кръг от зона Запад, А група, Българска баскетболна лига на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ. Следи на срещата Славчо Нучев, Иван Меториев, делегат Тодор Иванов. Така че надявам се тези 10 минути и двата отбора да дадат всичко от себе си, за да стигнат до крайният успех. За сега по-близко до него са играчите на Балкан. Най-резултатни в техните редици Денислав Вутев 16 точки, Здравко Христов 14, Марин Маринов също 14, Николай Иванов 13, който има и 9 асистенции, така че близко и до дабл-дабл. За състава на Fab 5 доста по-ниска резултатност. 10 Атанасов, 8 Пейчинов, толкова има и Леков и 7 Спас Николов. Пейчинов е и с 6 борби. Тук вече в последната част ще натежат и нарушенията. Припомняме, че наставникът Даниел Христов, играещия треньор на Fab 5, бе отстранен от залата за 2 технически нарушения. Поизнервиха се и неговите момчета. Да видим сега Спас Николов. Запазил ли е спокойствие? Не. И той пропуска. А тези пропуски почват и да тежат вече. Борбата обаче бе спечелена от Пейчинов. Сега нарушение. Отново топката ще бъде за Fab 5. Избързаха тук. Ралчев сега обяснява и доста се наистина наставникът на Ботевградчани. Иначе третата част бе спечелена убедително от играчите на Балкан с 17-9. Леков към Пейчинов. Трябва да рискуват, ако искат. Последна секунда на атаката. Не успя и придобавката дори. Павел Теофилов. Нарушението е на Спас Николов. Срещу Вутев. Сега ето по-спокойни с така сравнително добър аванс. Балкан могат и да си улеснят нещата, ако успеят да реализират и пред тази атака. Много време има до края, 8 минути и половина, че и повече. Така че тези 9 точки, ако се разиграят момчета в черно, не би трябвало да имат проблем да ги пасират, но все пак да видим и противодействието на по-младите играчи на Балкан Ботевград. А и втората формация на шампионите. Иванов. Грешка сега, пресечено подаване от Теофилов. Можеха и в разредяната отбрана да атакуват. Групираха се вече в отбрана белите. Грешка сега при дриблирането тук на Камен Атанасов. Не бързат естествено, секундите текат в полза на Балкан. Вутев лека по лека си избута и стигна до коша, но предпочете да поладя на Марин Маринов в много важен момент. Маринов бележи тройка и резултата става 62-50. Прекъсване сега за Fab 5. Няма го и наставника, сами ще трябва да се направят разбора. Даниел Христов, изобщо тежки минути се очертават за мъжете в черно в случая.
Край на това прекъсване за гостуващия тим. 12 точки пасив за тях. Все по-тежка става задачата. 8 минути до края. Не е невъзможно. Много нарушения имат и лични. Това също им тежи. Кръстев сам реши да действа. Четвърто нарушение, вече започват да висят играчи от Балкан. Там ще е проблем, тъй като имат само трима резервни баскетболисти. Пропуска обаче Кръстев. Доста често напоследък се случва при изпълнението на наказателни удари от Фафайв. Успя при втория си опит. 62 на 51. Сега сяда на пейката Ерик Кирилов. Тройстранително запазен от към нарушения. Христов с много добър коефициент от тройката. 4 тройки. Сега Иванов задържа. И сам завърши тази атака. Браво на Иванов. 15 точки в неговия актив и 64 на 51. Минутите намаляват, разликата расте в полза на Балкан. Неточните опити на Fab Five също и се по-далеко са от успеха в този двобой. 4 победи и 3 поражения за Fab Five до момента и само една победа за Балкан. Много близко се вече до втората отново. Отлично изпълнение на Маринов. 17. 19 са вече неговите точки. 66 на 51. Разликата все по-голяма и все по-непреодолима ми се струва за тези 7 минути. Особено с стрелбата, която демонстрира Fab Five през второто полувреме. Атанасов и той се позагуби в началото. Добре започна. Атанасов, бивш играч на Левски, крилото на Fab Five, един от най-опитните, да не кажа най-опитния, заедно с Иван Георгиев. Като обаче не го виждаме в игра. 66 на 51 за втория тим на Балкан срещу Fab Five. Комфортен аванс, бих казал. Сега имаше ли нарушение? Дана Маринов срещу Атанасов. Номер 25, Марин Марион. Отсъдено ни спортменско нарушение от двамата съди, Нучев и Методиев. И Атанасов ще има възможност така да върне по-разклателното самочувствие на Fab Five. Мисля, че е малко късно вече за какъвто и да е опит за обрат. Не успява и тук. Ето това е в такива моменти, когато пропускаш. Ело са загубили увереност вече, че могат да направят нещо в този двобой. Успя при втория опит, но последните няколко изпълнения говорят за несигурност в играта и изпълнението на Fab Five. 66 на 52, топка в тяхна полза. Няма да опитат и тройка сега. Пейчинов. Едва ли точно в този момент трябваше да играе атрактивно. Спазат гърба. Може би трябваше да заложи на сигурността. 6 минути до края. 14 точки пасив за Fab Five. Отново топката остава в тяхно владение. Има слаба резултатност този двобой, но явно отбора на Балкан е по-важно да спечели. Независимо при какъв резултат. Сега добър пробив. И още две точки за Пейчинов, който има 10. 66 на 54. Бавно намаляват, но твърде много са още 12 точки. Точна трябва е сега и на Спас Николов.
Много накъса на игра през тези последни 10 минути. Предполагам, че така ще бъде и до края. Имат още 10 секунди на разположение на атаката. Иванов към Христов ще изчака сигурно или атакува сам. Борбата е спечелена тук обаче от Спас Николов. Протегна се Марин Маринов и пресече това подаване. При овладяването обаче, виждате от централната линия, топка отново за Fab Five. Кръстев сега напуска. На негово място Милър. Видим той какво ще помогне за Fab Five. 5 минути и половина. Върнаха 3 точки. Атанасов. Нямат много идеи за атака. Успя Пейчинов да стигне. Ядосва се сега. Не успя обаче да поладя на свой съборник. Ето виждате, отново непокрит. Крачки на Мари Маринов за втори или трети път през този двобой. Явно 20 годишното крило на Балкан също е поизнервен. И отново доста ненужни паузи. Не знам на какво се дължи, но прямо изнервя цялата обстановка. Теофилов. Опитва всички варианти, но до момента малко от тях са успешни. Ето сега един свеж полъх. Добра атака тук на Спас Николов. 9 точки за него. 10 е предината на Балкан. Намалиха 5 от пасива си. По-малко от 5 минути до края. Все още комфортна преднина за тима от Ботевград, но ако продължава с тези стрелби да допускат грешки, може и да се случи обрата, който преди малко беше немислим. Отличен пробив на Теофилов, но оранжевото кълбо не пожела да влезе тук в коша на Балкан. Маринов. Времето работи за Балкан, определено. Тук малко си нацени възможностите Христов. Възможност за Fab Five. Отново Теофилов. Бързо обаче се върнаха в защита белите. На точна стрелба сега на Атанасов. Да, те сигурно няма да използват цялото си време за атака. Пестят колкото си може, докато домакините в случая ще играят за време. Изтръпнаха част от играчите в черно, ако бе влязла тази тройка. Мисля, че може и да обявим край на интригата, но сега да видим този пробив. Прекрасен на Марин Маринов, който вече има 19 точки. И още един тайм-аут за Fab Five, 3 минути преди края. Прекъсване поискано от
щях да кажа, щама на гостите, но то треньора го няма. Даниел Христов с две технически нарушения бе отстранен от залата. 68 на 56 за Балкан срещу ФАФ-5. 3 минути и 20 секунди до края на тази интересна среща. Вече отбелязваме и първия дабл-дабл на Денислав Вутев. 16 точки, 11 борби. Близко е и Маринов с 19 пункта и също 9 спечелени битки под коша. 14 има Христов, 15 Николай Иванов. Още един пропуск на Пейчинов сега. Най-резултатни, виждате, с по 11-10 точки са именно Пейчинов и Атанасов. Не могат да намерят играта си момчета в черно и резултата е реално отражение на това, което се случва на терена. Хубанов. Отново Хубанов. Каква тройка на Хубанов. Мисля, че тук вече всичко приключи. 71 на 56. 15 точки. 2 минути и половина. Не виждам поне как може. Особено с това, което показват играчите на FAB 5. Хубанов и той вече с 12 точки. Така че след дава на Вутев, нарете и Марин Маринов. Една борба му трябва, за да направи отново впечатление с точковия си актив. Пейчинов сега една точка и за него. 11-та. Пропусна втория. Ето с тези пропуски говорим. 14 точки преднина за Балкан. 2 минути и половина до края. Не мога да си позволят и много нарушения играчите на FAB 5, тъй като някои от тях висят вече с по 4 фаула. Маринов към Хубанов. Да, нормално е да използват цялото си време за атака. Печелят секунди. Не успяха да реализират, но спечелиха 24 секунди, което си е добро постижение. Николов сега засуети се тук. И не успя да реализира. Вутев като скала. Двамата са еднакви по височина, но опита си е опит. Спас Николов на 23. По-опитен е Вутев. Минута и половина вече. Няма как да стане обрата. Само трябва да изчакаме с колко точки Балкан ще запише втората си победа в зона Запад. Вутев отново на подходящото място. 18 точки, 11 борби за него. 12 вече са те. 73 на 57. Това е тройка на отчаянието, бих казал, на Леков. 11 точки за него. 73 на 60. Иванов наистина по-добре се справиха през по-голямата част от двубоя. Играчите от Ботевград и съвсем заслужено ще застигнат до втория си успех. Първенството, докато ФАФ ще запиши четвърта загуба. Става с равен актив 4-4. Ще имате време тук за стрелба. Не успя Маринов. Със сирената изстреля. Имаше малко секунда по-рано, може би по-рано. Виждате, свалили са и гарда, според мен, играчите в черни екипи, тъй като не виждам чак такъв хъс и злоба за атака на противниковия кош. Последна минута на този двобой. Леков бележи две точки. 13 за него, 73 на 62. Могат само да направят загубата си малко по-почетна. Марин Маринов. Не бързат играчите в бяло. Няма и нужда. Комфортен аванс. Усещат вече успеха. Може би ще опита тройка, точно така Маринов. Не успя. Това обаче няма никакво значение. Ето виждате Николов сега и той. Нарушение ще атакуват ли? Не. Няма. Мисля, че това бе всичко в този двобой. Поздравяват се двата отбора за заслужена победа на Балкан Ботевград с 73 на 60 срещу състава на FAB 5. Втори успех за тима на Мирослав Ралчев.
и те вече събират 9 точки, докато Fab Five са четвъртата загуба. Взима една точка, става 12, но се отдалечава от призовите места. Най-резултатен Денислав Вутев с 18 точки и 11 борби. Адмирации за Марин Маринов с 19 точки, също до дабъл-дабъла близко. Христов 14, Николай Иванов 15, Хубанов 12, а за Fab Five Атанасов и Пейчинов по 11, Леков 13 точки. Така, на фона на най-интересните моменти от този двобой, да поздравим още веднъж Балкан, втория тим на Ботевград, спечели срещу Fab Five с 73-60 и се отлепя от дъното на класирането в зона Запад на Българска баскетболна лига. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам кратка почивка, но не пропускайте отново нашия ефир от 18.30, когато стартира и европейската квалификация по футзал между националния отбор на България и Армения от Двореца на културата и спорта във Варна.